е силно, той не е силно. Но той мене взима. 2, 3. Стига вече. Не, последно беше. Чакай, аз ще помогна. 1! Весома! Съжалявам, технически проблеми. Айде, ма Весо, стига се. Но, чай сега. 1! Много е криво! Чакай, ма! Ти много криво дърпаш. И 1! 2! 3! Това беше най-високо, нали? Стига вече. Да. Това беше Стефи. Край.